Обнови съня си с Дормео Renew. Открий топ матрака от 100% мемори пяна, който напълно обновява старото ти легло. Той с времето се усеща, че ние се наспиваме по-добре. По-добре се чувстваме през дена. Нямам схващане определено. Откакто спиме на Дормео, аз лично съм доволен. Тайничко, аз си мечтах за Дормео Renew. Обаче трябваше него да го подготвя, защото имаме неуспешни покупки от реклами и трябваше някакси да го убедя, че това е нашия матрак. Дормео Renew ти дава 100% комфорт, защото е от 100% мемори пяна. Мемори пяната е свръхеластичен материал. Идеално се адаптира към извивките на тялото и напълно заличава недостатъците на старото легло. Откакто спим на Дормео Renew, не се усеща нито една неравност от стария матрак. Няма значение върху какво поставяш Дормео Renew. Топ матракът застава стабилно, защото основата му е от специално стоп покритие. Дормео Renew е лек и компактен. Има удобен кълъв, който лесно сваляш и переш. И това не е всичко. Стоп матрака получаваш и анатомична възглавница. И тя е от 100% мемори пяна. Не задържа прах и те предпазва от алергии и дихателни проблеми. Получаваш комплект от 100% мемори пяна, топ матрак и анатомична възглавница Дормео Renew. Наистина Дормео Renew е много добро решение за едно семейство, ако няма възможност да смени целия матрак. Обнови съня си с Дормео Renew още днес. Топ матрак от 6 см мемори пяна и анатомична възглавница само за 219,90. Избери между 10 размера. Обнови тясната кушетка или широката спалня бързо, лесно и практично. Потърси Дормео Renew на Дормео.bg. Вземи го от магазин Топшоп. Поръчай Дормео Renew още сега.